Здравейте. Първо, това е среща, която по рода си не е имало до сега. Първи такъв глобална среща за ядрената енергетика, която показва много ясно, че отношението към нея се промени във връзка с целите за декарбонизация. Това, което беше отчетено, че има рязка промяна в политиките, включително и на Европейския съюз и на Европейската комисия. И съответно бяха дискутирани всички основни елементи, за да може доколкото е възможно бързо, но безопасно да се развие ядрената енергетика в света и в Европа. Това включва подготовката на кадри, технологиите, които да са безопасни, инвестициите, които знаете, че са много сериозни, дисциплината, както беше казана, така че да няма забавяне в сроковете и оскъпяване на проектите. Това е основата, върху която ще се дискутира в панелите след обеда и днеска и утре. И съответно ще продължи съвместната работа и координацията през Международната агенция. Европейската комисия готова ли е да финансира ядрена енергия? Ще влезе финансирането на ядрената енергетика в общите инструменти за финансиране. Така че да, тя ще бъде една от възможностите за финансиране. Господин премиер, на последния съвет, вие така да се каже, ни казахте тогава, че се сбогувахте в ролята си на министър-председател с вашите колеги, а днес ще трябва сигурно да им обясните защо се получи така, че след сбогуването отново ще се видим. И другия ми въпрос е, смятате ли, че е редно да се извини лидера на партията, която ви излъчи, на госпожа Мария Габриел? Вижте, на Европейския съвет има много лидери, които са идвали, отивали са си, пак са се връщали. Политическия живот, както знаете, е пъстър, така че аз не съм се сбогувал с никой. Казах довиждане, може би пак ще се видим и така се разделихме. Няма някаква драма в това, кое точно представлява България. Това, което е, бих казал, драмата днес, е, че трябва отново да стабилизира политическата ситуация, да влезем отново в процес на преговори, който да ни изкара до позитивен резултат. Казах го вчера сутринта, казвам го и днес. Колкото до обидите, нека да напомня, че аз бях персонално обиждан многократно от различни политици. Делян Пески, Делян Добрев, включително и господин Борисов наскоро се включи. Никога не сте ме чули да искам извинения, защото политиката няма място за такива игрички. Ние не сме в детската градина, не сме в режима ти уважаваш ли ме. Ние трябва да намерим решение. Така че аз мисля, че фокусът трябва да бъде в съвсем друга задача. И тя е, че имахме преговори. Преговорният екип от едната страна на масата стана, излезе и ни изненада, когато представи пред президента списък, който ние не сме одобрявали и споразумение, което ние не сме одобрили и не сме подписали. Така че трябва да се върнем отново на масата на преговорите, за да ги довършим и да има България правителство. Все пак да жертвате за Василев, както иска Бойко Борисов. Всичко това е въпрос на преговори. Господин Денков, за да се върнете на масата за преговори, кой на кого трябва да се обади? Първо мандата е в ГЕРБ СДС. Те прекъснаха преговорите, аз съм сигурен, че те трябва да се обадят и да кажат как да продължим. Второ, ние сме готови и търсим варианти, които да бъдат приемливи при настоящата ситуация. Най-големият проблем, който имаме днес, е, че доверието, което аз винаги лично съм изразявал към Мария Габриел, то беше счупено с този акт. Аз действително не мога да повярвам още как това успя да се случи. Така че ние трябва да намерим начин отново да влезем в режим, в който това крехко доверие, което бяхме изградили, да може да се стъпи на него и да се продължи нататък. И за да не оставя грешно впечатление, няма никаква промяна по отношение на Асен Василев. Това е най-добрият финансов министър, който аз познавам и искам да работя с него, но ние трябва да намерим начин да излезем от режима този каза нещо на другия, а да видим как ще съставим кабинет, който да може да решава проблемите. Примерно да събира приходите и да се справи с финансовите проблеми, които всяка една държава би имала, ако няма добър финансов министър. Министър Тагарев ли е препъни камъка? Не, както казах, казвам го отново категорично, никога в тези преговори ние не сме обсъждали министър Тагарев. Обсъждахме министъра на енергетиката, това е вярно,
Много от нещата, които бяха казани вчера от другата страна в екипа, не са верни. Моля ви конкретен отговор. Давате ли шанс на първия мандат и при какви условия точно? Трябва да се използват всички възможности за преговори. И за първия мандат, ако погледнете споразумението, което представихме пред медиите, там пише, че той трябва да се разглежда като национален. Така че дали ще бъде първи, дали ще бъде втори, винаги подходът трябва да бъде. Това е национален мандат. Тези, които подкрепят като политически сили, коалиции, те подкрепят националния мандат. Ако си спомнете, винаги съм казал, че ще работя за да се реализира първия. Ако не стане първия, ще работя да се реализира и втория, но и двата случая като национални мандати. Имате ли условия? От вашите европейски партньори все пак ротацията да стане? Не натиск. Има загриженост, има притеснение, че отново се дестабилизира ситуацията при положение, че през последните 10 месеца ние постигнахме огромен напредък в много отношения, които даже не бяха очаквани от нашите европейски партньори. Сега с загриженост питат, ще успеете ли да продължите нататък. Какво говорите на Манфред Вебер, който ви призова като политическа формация, това е лидерът на най-голямата политическа формация, направи призив да бъде подкрепена Мария Габриел. Какво бихте му отговорили, ако трябва да го видите него или неговите партньори от ЕНП? Това е тема за доста по-дълъг разговор. Пак казвам, един премиер трябва да има доверие към това, че той ще се справи с задачите без да се подава на натиск. Аз не мога да си представя друго обяснение за това, което се случи, освен че Мария Габриел е била подложена на тежък натиск от други хора и тя се е подала. Това е проблем. Господин Денков, за първия мандат поставяте ли условия за кой да е премиер? Както казах и преди, и сега ще го кажа. Когато говорим за преговори, трябва да излезем пред медиите, когато са свършили преговорите и сме постигнали положителен резултат. Всъщност, голяма част от проблема днес е, че вместо да сме на масата на преговори, ние си говорим през медиите. Кога ще започнат преговорите? Чакаме покана от мандатоносителите. Точно заради това ви попитах, кой на кого трябва да се обади, за да започнат тези преговори? Какво да ви кажа? Аз очаквам, че и политическата сила, която аз представлявам, да даде анонс, че трябва да се върнем на масата на преговори. Вероятно ще се случи в най-скоро време, но така или иначе поканата трябва да дойде от мандатоносителя. Иначе ние сме готови за преговори, както бяхме и тогава, когато те станаха и излезоха и ги видяхме пред камерите. За Мария Габриел, нали така? Не, това не е работа, която би могла да бъде, как да кажа, дискутирана по този начин. Това, което искат нашите партньори, е ние да успеем да стабилизираме политическата система. Стабилността се крепеше на тази конструкция, свързана с ротацията, и това, че в момента тя е разклатена по този начин, е проблем. Но наша българска задача е да седнем на масата на преговорите и да намерим отново стабилно решение. Завършат се споразумение Габриел да е премиер. Асен Василев вчера изключи този вариант. Не искам да коментирам, без да почнем да обсъждаме отново. Кои са другите хора, които са отказали натиск върху Мария Габриел? Това може да питате нея. Аз това, което мога да кажа, е, че от всичко, което съм видял до този момент, в който тя изчете имената по телевизията, изобщо не съм очаквал, че това ще се случи. Това, което отново повтарям, е, че ние питахме сутринта има ли такава вероятност да се случи това да прочете имена, които не сме съгласували. Тя каза не. Моля ви вашия коментар след многото обвинения в двете посоки. Кой съгласува текстове с Делян Пеевски? Моля ви, задавам ви този въпрос. Кой съгласува текстове с Делян Пеевски? ГЕРБ СДС или ППДБ? Значи аз не съм съгласувал никакви текстове с господин Пеевски. Това, което знам от колегите ми, които бяха в преговорния екип, е, че е имало обаждане или среща, не знам точно какво от двете, в което са обяснили какъв е смисъла на този текст, който е предложен там. Както и моите колеги обясниха, ако беше съгласуван с Делян Пеевски, този текст ще да изглежда по съвсем различен начин. А като казвате, че е счупено доверието ви към Мария Габриел, ще можете ли все пак да работите с нея, ако се стигне до ротация? Надявам се да, но трябва да видим как може да се върне отново доверието. Като казвате, че върху нея има натиск и цитирате конкретен
момент от тогавашния ден. В какво точно според вас е натискал упражнен върху нея? Да ви излъже, да направи нещо, което някой друг иска. Тоест, какво точно е натиск? Очевидно, вие казвате натиск. Значи, какво точно? Аз ще говоря само за факти, защото иначе много лесно се губим в различните интерпретации. Първо, преговорите всъщност бяха започнали. Имаше още 6 дни за преговори. Първи факт. Втори факт. Другата страна на масата стана и излезе от стаята, без да ни каже какво ще прави и без да сме завършили преговори. Трето, от телевизията ние видяхме какво се предлага като състав на Министерски съвет при неподписано и несъгласуван текст на споразумение. Всичко това показва, че ние изобщо не бяхме изчерпали възможностите да стигнем до съгласие. Сега вече ще сложа моите интерпретации. Това означава, че някой се опитваше да взриви, както казваме, тези преговори, е успя. Господин Данков, срещате се с европейски лидери. Вашата прогноза, има ли шанс пълноправно членство в Шенген и еврозона в момент на такава криза? Има ли шанс или не? Винаги трябва да се борим да се случи, но разбира се, е много по-трудно. Господин Денко, връщам ви към отношенията ви с ДПС. Вчера бяхте поканен като наблюдател на Конгреса на европейските либерали. От ГЕРБ СДС има обвинения, че заради членството ви евентуално в политическата група на европейските либерали, ви имате полза, интерес да се сближавате с ДПС, така ли е? Докъде сте стигнали с членството си в това? Нищо общо няма. Всъщност лидер на тази група на Реню обнови Европа е Емануел Макрон. Така че всъщност, ако ние се появяваме в тази група, това е чрез поделяне на идеите, на приоритетите, които се движат около неговата партия, около неговото движение. Това са идеите за обновяване на Европа, ускоряване на икономическите процеси, повече прагматизъм, повече грижа за хората. Така че това е причината да бъдем там. Всичко друго са измислици. Господин Денков, ден и половина остава до края на работната седмица. За кога призовавате да се възобновят преговорите? Както знаете, ние бяхме готови и всъщност преговаряхме събота, неделя, през нощта. Ние сме на разположение. Стига да има желание. От вас има ли желание? От ваша страна? Естествено, че има, иначе нямаше да обяснявам тези неща, които казвам и сега. Но за да има преговори, трябва да има опит за сближаване на позициите, а не ултиматуми, каквито имаше многократно, не ставане и излизане от стаята, без да е ясно за какво изобщо става дума. Многократно имахме изказано твърдението, нямаме мандат, при положение, че от нашата страна бяхме точно лидери, за да знаем, че имаме мандата да преговаряме и след това ни трябва утвърждение от нашите колективни органи. Когато от другата страна стигнем до спорен въпрос и се каже нямаме мандат, очевидно е, че някой зад кулисите, както се казва, трябва да даде мандат. По-слабо ли е България на този европейски съвет, като обикновено? Няма съмнение, че който и да беше на този европейски съвет, и госпожа Габриел, и аз ще отстояваме българските национални интереси и българските позиции. Те са изготвени, така че няма значение кой от нас двамата като лице би бил тук. Имате ли новини от нея и какво си казахте последния път? Не сме се чували след това. Последния контакт, който имахме, да си писах преди срещата при президента, беше около половин час преди това, моля да се чуем, защото действително не знаехме какво ще се случи. Отговор е, след това се беше опитал да се обади след изказването при президента, така че не, още не сме възобновили контакт. Един въпрос обобщаваш. Ако излезем на страна, нали се опитваме да се измъкнем от силните страсти в момента, ултиматумите този, да, този не и така нататък. Все пак, за да излезе уравнението, всеки от нас се пита, добре, ама къде сме след един месец? Къде сме след два месеца? Нали, в момента страстите са много тежки. Знаем какво следва след такова нещо, като възможни уравнения. Къде сме ние като държава, защото сигурно това ще трябва да дадете като гаранция, като страна участваща. Вижте, ние сме участници в политически процес. Това, което мога да гарантирам, съвсем ясно е, че през цялото време добросъвестно работим за това да се реализира ротацията по правилата, които бяхме уточнили, или евентуално, ако се искат промени, които
приемаме и двете страни. Този процес точно беше взривен.